been a very bad girl. A very, very bad, bad girl, Gaga. Сериозно, обожавам този момент, когато Бейонс казва: ти беше много лошо момче. Много момче. Въпросът е как се казва, аре, по-тихо, ако обичаш. Значи, как се казва кот стъчен? Ами, в принцип се казва Филипа и е някъде, не знам къде е всъщност. Обаче и се чува играчката, значи някъде наблизо, но не в моята стая. Или в моята стая, чакай. Не в моята стая. Казва се Филипа, по принцип, но супер много се кефа да й казвам Филиша. Не знам защо Филиша, честно, обаче много се кефа да й казвам Филиша. Ама Филипа се казва.